Здравейте, хора, днес ще правим 27 маршрут в Братиславска. Мисля, че е 80. И нека да почнем. Следваща спирка Свети Антон Кресто. И така се следваща спирка.
aceeași trasă, Bergamo, dar nu se par. Nu am ce să vorbim. Oh, pa. Pa nešto na istinu da pa. Uite, ulița te magistrate copre cu de mine. Троллейбус 41, троллейбус, който обикаляме. Обикаля цяло квартално на промишлената зона или не знам как се нарича, но както и да е. Тук има мост на автобуса 64, мисля, че 15 на промишлената зона и така. Чакай, аз на Ленбърг. Аз току-що си сбърках маршрута. Аз дори забравих, че защото ми нямаше през мост. Така не мога да го накарам да се пътувам. Много както. Да.